На 18 май музейната експозиция към читалище Христос Мирненски в Златица проведе Ден на отворени врати. Събитието е традиционно за това време на годината и беше в рамките на празничната програма на града за месец май. Жители и гости на Златица се възползваха от възможността да разгледат експонатите и да се върнат години назад в живота и бита на хората в района. Борис Гечев влезе в ролята на екскурзовод и разказа интересни факти около повечето експонати. Повечето експонати там са дарени от жители на града и района, а самият Гечев има огромен принос в събирането на много от тях. В експозицията могат да се видят старинни сечива, дрехи, монети, снимки и много други експонати от близкото и далечно минало.